Обърни се обратно на слънцето, е така да моля да. Те знаеш ги идва. Ти и беше ли те си? Аз съм милиардер, бе. И пари ми дават и валута. Ама в евро ли си милиардер? Ма те са проститутка. Кой е проститутка, бе? Това ли е? 2000-5000 марки за една нота ги взима. Нали? Прибирай в джоба, прибирай в джоба. Е, такива е, ба. Значи си патрон. Знаеш ли колко си богат и красив? Ям пия на колени, пари ми дават. Те ми ги еба. Да им правя гуш. Два педерasta ми бог, як. Те вика, сега ти пишката, викам, пробе. Главата, викам, леки разбиш, бе. Моя пръст разбижда. Иди влез, бе, дай бъде да пише, да. Тъпак пишка. От моря идвах пиш. Отивам на плажа от бункера къмпинга до поморя, нудишки пас чисто горе. Айде, бе. Играя с пишките, две руси чисто горе. Те му наблюдавали. Аха. Викам, аз сънувам, не? Сънуваш? Едната в путата, другото в дупето. И после и двама педераса на еба. И тръгнах пеш. И рибарите ме гледали. Плъх на плани. Аз съм риба, като делфин. Да, ясно. 3 километра пътя в по асфалта. Вика, теб те видяем ви за едно кебабче, една филийка хляб, една ракия, една лимонада, от такива да по моря плува. Браво. Ама и бах и педераши. Ай, маляк, я спя една песен. Ти го сипи беле, снег. Посипи от тъпак. Но друго е така. Кай! Много нападала банка. Татко ми купил канка. Ба продава мули ми купи джули. О, джули, чули. Бе! Слушай как шумете буките. Капитано левовод. Ай, маляк, Нали, ага, на тая дългива чешма, на тая тежка маса, руино как са леи, тежка песен как са пей. Айде здраве сват да са живи, здраве музиканци, Господ даде, от моята уста Божите очи. Ай, чао.